Здравейте, аз съм Огнян и днес ще ви разкажа за моят проект Identify. Identify е система за личностна верификация. Работи като потребителя направи снимка на себе си и на документа си за самоличност. След това Machine Learning модели анализират снимката. Тези Machine Learning модели са базирани на FaceNet и Уникалното за Identify е, че прави всички изчисления в RAM. Така системата е по-устойчива на кибератаки. Друго уникално нещо, че платформата, за която се прави верификацията, получава минимална информация за потребителя. Например, Facebook се нуждае от име и фамилия, но не се нуждае от ЕГН или адрес. Също така, ако искате да научите повече за проекта, може да се срещнете с мен на TUS Fest на 27 април. За повече информация за събитието, отидете на TUSFest.bg. Очаквам ви! Кой си ти? Аз съм Сашо. Но как? Аз те убих. Смъртта ми бе преувеличена. Изглеждаш се едно те ударила кола. Той ми беше 14-ти най-добър приятел. Беше ми като брат, но се отиде твърде рано. Добре, какво искаш от мен? Искам да знам защо ме уби. Не беше мое решение. Работя за оригиналния. И какво знаеш за оригиналния? Нищо, той ни пише в Дискорд. Единственото, което знам за него е, че играе фактори от време на време. Тъжно. За разлика от мен, ти няма да се върнеш за втори епизод.